в България, там където ти живееш, какво си намирал преди години в самата къща, където живееш? Значи аз не съм намирал нищо. Да, аз си спомням като дете, ходех там в ваканции, нали, при баба и при дядо, нали, така. Не купи кола, там па да не говорим. И ме питаха, това си го спомням много добре, ме питаха, нали, дали не съм зарявал някакви деца, са намирали по двора на къщата. Така. Няколко пъти. Съм си играл, нали, да съм ги мушкал и така нататък. Им казах, че не, нищо повече. Така. И това беше така, се остана. И наскоро, преди една седмица, мой приятел, който съм подписан с него, никога не ми е казал това нещо. Аз поне си спомням, ми казва, че намират във двора на тяхната къща, където живееха, в там градската, намират 4 яйца с 4 имена. На семейството имената, нали, на сестричката му, на майка му и на баща му. Върху яйцата написани имена. Но това, нали, така, аз цял живот съм този човек в Холандия в момента, нали, поддържаме връзка и той е супер зле. И той е като мен абсолютно същия, нали, и точно това говоря. Защо не му дадеш? Васе, защо не му дадеш на този твой познат моя скайп да се обади? Ще му го дам, аз ще говоря с него. Той сега ще се прибира между другото на България и той е така потънал човек, че е направил. Значи това са стари неща, когато, както ти ми обясняваш, в момента си в Испания, твой приятел там в Холандия. Аз преди малко ти казах, това са неща, които идват от България. Това са неща направени за смърт, за болест, за раздяла и за безпаричие. А ти си намерил, какво каза, конци вързани на осморка с възли. Да, за такава сплескана осморка. Плесканата осморка в магическо. През страната вързани. Мисля, че има и косми имаше по тях. Трябва да питам приятелка съм. Така. Дано по тях е имало възли, нали така? Да, възлите бяха преосени през страната. Това в Испания, в твоята къща го намираш, в Испания. В помещението, където спяхме, защото ние ползвахме един втория етаж, нали? Разбрах. Други хора и ние бяхме отгоре. Разбрах. Ясно. Добре.